Ами, Коледа е едно космическо събитие, което някога в исторически план е било описано като значимо, но което в последствие, хилядолетия наред, се е превърнало в точно обратното на това, което би трябвало да бъде. Ако го гледаме от материална гледна точка, ако това е един свещен космичен момент, всяка година цикличен, който се повтаря, и когато той се случва, човек би трябвало да се самоглъби, да се свържи по някакъв начин с духовните ценности в себе си, да се свържи с мислите и чувствата, които има във връзка с божественото или пък свещеното, то ние сме в точно обратни чувства. Дори това се случва на моменти, по-скоро чувстваме стремежа да консумираме някакви материални блага. И може би, в крайна сметка, има и този плюс, че се обединяваме с семейството си в тези празници, което е наистина много хубаво. Да, семейно.